Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин Министър! Обръщам се към Вас в качеството ми на народен представител от 6-ти многомандатен избирателен район – Враца. Постоянно получавам сигнали от жители на различни населени места в Северозападна България относно множество прояви на агресия от страна на представители на ромския етнос, застрашаващи живота и имотите на хората. Тук дори не е нужно да споменавам жалбите за силна музика, крясъци в нощните часове, незаконно строителство, нерегламентирано замърсяване на прилежащите райони на населените места, незаконна сеч, за което съм сезирал съответните органи. Но когато се касае за тежки престъпления срещу личността и собствеността на хората, търся подкрепата на повереното ви министерство. През последните години обществено достояние станаха случаите с убийства в Малорад и Галич. Само през последните два месеца роми нападнаха и пребиха кмета на село Рогозем, мъж запали жена си в село Трикладенци, непълнолетни тормозят възрастните хора в село Тишевица, а преди броени дни беше извършен опит за убийство на младеж в град Роман, сечен с мачете и едва спасен от съседи. Същата фамилия преди време преби друг младеж в града, а миналата година нападна с брат ви и мачете горски полицаи, отзовали се на сигнал за незаконна сеч. Уважаеми господин Министър, в създалата се обстановка хората в определени населени места се чувстват беззащитни и живеят в постоянен страх. Някои от тях многократно са ограбвани и заплашвани. По-младите се принуждават да се преместват в други, по-сигурни селища, а възрастните вече са се примирили с безизходното си положение и дори не смеят да уведомят органите на МВР при кражба или нападение. По сведения на потърпевшите, дори самите полицаи се страхуват от отмъщение на агресивните фамилии. Уважаеми господин Терзийски, във връзка с гореизложеното е и моя въпрос. Какви действия предприема МВР по отношение предотвратяване проявите на агресия и посегателства срещу живота и имотите на жители в населени места от Северозападна България? Благодаря, господин Богданов. Господин Министър, заповядайте за отговор. Уважаеми господин Председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Богданов, политиката по противодействие и превенция на конвенционалната престъпност е приоритет в Програмата за управление на правителството на Република България за периода 2017-2021 година. Конкретно в Министерството на вътрешните работи е създадена организация за сформиране на мобилни екипи за опазване на обществения ред във всички областни дирекции на МВР. Мобилните екипи организират посещения и срещи на място в малките населени места, като се осъществява и прием на граждани за получаване на информация, свързана с състоянието на обществения ред и противодействие на престъпността. През периода 1.1.2020-31.8.2020 се отчита намаление на регистрираните престъпления в областите Видин с 11,4%, Плевен с 9,3%, Враца 9,1% и най-ниско е намалението област Монтана с 2% спрямо същия период на 2019 година. Регистриран е спад при грабежите, кражбите и измамите. За подобряване на средата за сигурност в уязвимите райони и малки населени места от Северозападна България ежеседмично се планират и провеждат специализирани полицейски операции по линия противодействие на битовата престъпност. Началниците на районните управления провеждат срещи с кметовете на населените места, на които се обсъждат конкретните проблеми и мерки, които трябва да се предприемат. Полицейските инспектори провеждат беседи с самотно живеещи възрастни хора с цел разясняване на начините за предпазване на първо място от телефонни измами, кражби на домашни животни и лично имущество. Дните за получаване на пенсии в района на пощенските клонове се осигурява полицейско присъствие. Борбата с битовата престъпност е основен приоритет в работата на Министерството. Защитата на живота и собствеността на българските граждани е основна задача в дейността на МВР. Всеки ден на територията на страната се провеждат съвместни операции на полицията и прокуратурата на Република България за противодействие на този вид престъпления. В операциите участват представители на правоохранителни и правораздавателни органи, което е предпоставка за бързо реагиране при случаи на посегателства спрямо личността и имуществото на гражданите. Например, от началото на годината до месец август област Враца съвместно с прокуратурата са проведени 7
специализирани полицейски операции в 13 населени места. В хода на операциите са разкрити 16 криминални престъпления. Извършени са 1034 полицейски проверки и са задържани 33 лица. Издирани са 2 лица. Образувани са 10 бързи и 8 досъдебни производства, разследвани по общия ред. На 13 лица са повдигнати обвинения, като 5 от тях са с мярка за неотклонение задържане под стража. По време на специализираните операции са проверени 737 моторни превозни средства и са съставени 10 протокола по член 65 от ЗМВР, както и 69 акта. Това няма отношение към въпроса, господин Терзийски. Давайте за Видин и за Монтана и да приключим. Връзка с изброените от вас конкретни случаи в населените места на област Враца, накратко ви информирам за следното. Двете убийства на жени в село Маурат и в село Галича са разкрити и извършителите задържани. За побоя на кмета на село Рогозен е образувано досъдебно производство, нанасене на средна телесна повреда от неизвестен извършител, като продължават всички необходими процесуално-следствени действия и оперативно-издирвателни мероприятия. Във връзка с запалената жена в село Три Кладенци е установено, че извършителят на деянието е мъжът, с когото тя живее на семейния начала. Той е криминално проявен и осъждан, задържан. По отношение на случаите на непълнолетни извършващи кражба от възрастни хора в село Тишевица са регистрирани 16 престъпления, от които са останали неразкрити само 2. Относно опита за убийство на младеж в град Роман е установен криминално проявен и осъждан за предходни престъпления извършител. Същия спрямо него са приложени всички процесуално-следствени действия и направил самопризнание. Благодаря. Благодаря, господин Терзийски. Въпросът беше за Северозападна България. Предполагам, че трябваше да получите отговори на същия въпрос за Монтана и за Видин. Но това ще чуем от репликата на господин Богданов. Уважаеми господин министър, аз в общи линии съм доволен от това, което отговорихте по конкретиката на случаите. Не отричам, че органите на МВР полагат усилия за предотвратяване на такива престъпления. Факт, че и във вчерашния ден имаше такава специализирана полицейска операция в няколко села, в които имаше нови разкрития, но факт е, че не само МВР носи отговорност за осигуряването на обществения ред, до голяма степен и общинските ръководства трябва по-сериозно отношение да вземат по този въпрос за недопускане на самонастаняване на роми от други населени места. Случая в Роман е точно такъв, фамилия, която се е настанила от село от Луковицко, от друга област дори, в сгради, помещения, които са изоставени преди години. И когато дойде едно семейство, след него идват още нови и нови, докато станат от порядъка на 50, 60 или 100 човека самонастанили се. И тогава вече става трудно да бъде разрешаван какъвто и да било въпрос, който ще предизвика съпротива, напрежение и така нататък. Иначе прав сте, че тези хора, които в конкретика споменахте, са повдигнати или обвинения, или текат разследвания срещу тях. Но мисля, че ролята на МВР е да засили още повече така превантивната дейност в определени населени места, където има такива ежедневни почти прояви на престъпления, и да се даде необходимата сигурност на хората в населените места на Северозападна България, да не се страхуват, да не се опасяват, че когато си легнат вечер няма да се събудят сутринта. Определено има страх, който така за 21 век в европейска България доста страни напомня на едни времена, които преди 150-200 години сме преминали, и не бива да се връщаме назад във времето, да позволяваме хора в България се страхуват за своето съществуване поради безотговорното и престъпно отношение на определен етнос. Благодаря.